Футболистите бяха титуляри в Б-група с Дунав, но през есента получиха твърде малко игрови минути. Затова треньорът Веселин Великов е решил да се раздели с тях и да ги остави да си търсят нови отбори. В Русе очакваха новото попълнение Бирсен Карагерен. Атакуващият халф трябва да подпише договор с Дунав и в четвъртък да лети с отбора за лагера в Турция. До края на седмицата в Русе ще чакат Симеон Райков да реши дали ще продължи кариерата си в Дунав или ще си намери отбор в чужбина. Ако избере тима на Веско Великов, играчът ще отлети за лагера в чужбина. За сега Антон Огнянов си остава играч на русенския тим и вероятно ще лети с тима за Турция. Въпреки че Дунав и Левски са се разбрали за неговия трансфер, халфът не е бил доволен от предложените му лични условия. Очаква се развитие и по тази тема в близките няколко дни, признаха от Дунав.